Здравейте! Днес ще ви представим един нов продукт за българския пазар, производство на фирма Мадас Италия. Това, което виждате пред вас, е авариен клапан за газ, като по същество това представлява един обикновен спирателен кран. Това, което го прави по-различно от стандартните сферични кранове, е възможността за много бързо и лесно затваряне на този клапан. Какво ни дава това като предимство? Основното е, че има възможност тази дръжка да бъде подвързана с жило. Това жило съответно може да бъде изведено в помещението, в което се ползва газта и там да бъде подвързано към дръжка, примерно до основна входна врата. Това спестява доста време и енергия в случай на някаква авария, докато се търси кой е поддържащия персонал отговорен за газта. Да се изтича, да се отключи газовото табло, да се намери кой е правилният сферичен кран и така нататък. Вместо това просто който и да било от персонала може с едно елементарно движение да спре достъпа на газ. Цената на тези клапани не е много по-висока от цената на обикновени сферични кранове и горещо ги препоръчваме за инсталации, при които има големи разстояния. Затварянето на този клапан става изцяло механично, т.е. няма намесено електрическо оборудване, както е при магнет вентилите. Допълнителна информация, пълните технически характеристики и всичко, което ви е необходимо допълнително, може да намерите на нашия сайт zonagaz.bg или да се свържете с нас. Благодарим ви!